След промените в страната настанаха и промени в нашата група по училищна психология. Много е странно, но вместо тя да се развие и да се разгърне с пълен потенциал, тя в този период се разпадна. Като в смисъл вече спряхме да се събираме, всеки тръгна по свой път, много хора напуснаха, захванаха се с друг тип психология. И общо взето оттам нататък по-индивидуално се развиваха нещата в различни училища. Аз тогава започнах работа в 151-во училище, което беше много интересен експеримент. То е модерно училище за това как може да се прави ново образование. Модерно, да. Точно така. Много интересен експеримент. Там имаше 6-7 педагогически съветници. То за първи път и се въведе и думата. Дължим го на Юлиан Джекърски в голяма степен. Да. Макар че аз не мисля, че това беше най-добрата дума, но така се получи на практика. По-важното е функцията, че нямаше вече класни ръководители, групите бяха, ученическите класове бяха превърнати в групи, които бяха по-малко, 15 до 20 души се обучаваха в тях, 24 мисля, че беше максимума. И един педагогически съветник отговаряше за 7-8 такива групи. Той поддържаше много близък контакт с учениците. Голяма част от тези колеги бяха психолози по образование. Провеждаше си един час стил, който се нарича, който е за развитие на социални умения в учениците. Така се казва социални техники, умения за развитие на личността. Да, точно така. Социални техники, изкуства. Умения и изкуства за личността. Да. И този час много добре се приемаше от учениците, работеше с групата, създаване на сплотеност на класа, развитие на умения, разрешаване на конфликти и всякакви други модерни психологически подходи и техники се прилагаха. В училището имаше 3 психолози. Това бях аз, Ала Николова и Елена Теолова. Елена отговаряше за начален етап, ние с Ала за прогимназия и гимназия. Ние се занимахме главно с консултиране, имахме срещи. В цялото училище имаше много демократични процедури. Обсъждаше се всичко, учителски съвети имаше такива по-кратки, като екипни срещи. На всяко ниво се обсъждаше, взимаха се решения с подкрепа на много хора. Имаше промени в начина, по който се въвежда дисциплината, преподаването. Бяха въведени много нови неща в 151. И включително и психологическото обслужване беше в много голяма степен обяснено и подкрепено от директора и от цялата общност. Това беше един много, особено в началото, първите, може би 7 години, 5-7 години, нещата бяха много успешни в училището. Там нататък... Ти до кога беше в това училище? В това училище аз точно до коя година не мога сега да си спомня, но напуснах го, когато бях поканена в едно частно училище и после би в още едно и фактически аз от държавната сфера се преместих в частната на частните училища и това беше причината да напусна 151-во. Между другото, така инициаторката и после координаторката вече много години на Асоциация на частните училища беше една от жените в Министерството на образованието, като беше с училищните психолози. И това изигра добро отношение и тогава тя към нас и после в частните училища да има повече психолози. Да, с частните училища мисля, че всичките имат психолози. Там работата е по-различна от държавните. По проста причина, че изискванията на родителите са големи. Къде е основателни, къде не, но има изисквания. Училището се съобразява със своите клиенти. Който плаща музика. Да. И това има много така реален ефект върху качеството на работа. Както на учители, така и на психолози. Има много повече възможности да се консултират родители. Те проявяват доста по-голям интерес
към психологическите услуги изобщо за децата им, към психологията на децата и взаимоотношения. Учителите също. Децата са по-малко, може да се обхванат всички деца, ако е необходимо. Много повече внимание може да се отдели. Изобщо тази психолога, училищният психолог в частните училища си един абсолютно необходим специалист, въпреки че там особено тежки проблеми, защото там няма социално слаби хора, няма сериозни проблеми с наркотици, защото там има много добро наблюдение и контрол. Няма някакви тежки проблеми в тези училища, освен това децата не са толкова много. Но работата е много повече, поради начина, по който се възприема специалиста, психолог в училище. Да, това е интересна закономерност. В момента има големи училища в България, които смятат, че няма нужда от психолог. И какво толкова ще прави, докато ето в 151, което не беше голямо, по-скоро средно училище, имаше 10 психолога и те се оплакваха, че не им стига времето, много работа имат. Значи, щом като може с 1000 души, 10 души, нали, той се вие, че си ще средно на по 100 души един психолог направо се скъсва от работа. Нали? А учите с 1500 души се оказа, че няма работа. Явно модела на мислене е ключов. Явно колкото повече ти уважаваш детето, неговите нужди, ресурси и подкрепа, толкова повече расте и връзката с психолога. Ако ти не оценяваш отделното дете, няма нужда от психолога. Точно така е. Точно това е модела. Значи психолога може да работи много малко и да не го търсят въобще. Тук това е важното, че психолога работи в крайна сметка по заявки. Дали ще от директора, дали ще от учителите, дали определени деца ще го търсят. Но той не може сам да предприема действия, които той си е решил, че са полезни и нужни на... Тук малко бих поспорил с теб. Сигурно. Аз в момента работя с едно столично училище, известна езикова гимназия, която е имала психолог, но се отказала от него, защото преценила, че ни върши работа. И аз сега ги вкарам в една интересна схема, мисля, че много полезна за тях, да създаде архетипа на училището с общото усилие на всички. Това аз го инициирам, но надявам се в близките месеци да заразя училищния колектив. Вече съм заразил директора. Тоест, според мен някои от програмите могат да се инициират от психолозите. Разбира се, ако директор е отворен за това. Какви директора, да, така е, могат да се инициират. Между тази директорка е била загадкова 151. Явно 151 вид диагноза, в смисъл, който минало там е отворен към иновация. Да, точно така. Дори може би се сещам коя директор, както и да е. Така е. Това е верно. Но аз исках да кажа, че психолога, ако няма потребност осъзната от него, от общността, в която работи, може да се окаже, че той ще бъде блокиран и нищо няма да може да свърши, нищо, което прави, няма да бъде признато и няма да бъде счетено за необходимо. И точно така възникват тези проблеми. Какво толкова правят училищните психолози? Да се търси доказателства за работата на училищния психолог. Това е когато в системата няма този диалог. Директора не подкрепя, не разбира за какво му този специалист. И съответно и учителите, голямата си част, работят по такъв начин, който психологическото измерение на тяхната работа не присъства особено. Но тук е важна и активността на психолога и неговата роля. В някакво столично училище има психолози училищни, които се преживяват на психоаналитици. Аз мога да посоча такива училища. Те са абсолютно на позицията очакване. Значи там всяка интервенция от тяхна инициатива се смята за изключително неправилна, за вредна едва ли не за тяхната роля. Докато в целия свят се работи предимно по програми. Тоест, според мен до голяма степен самите психолози все още разсъждават в един много индивидуалистичен, консултативен модел на работа. И оттам се крие проблема да влязат в активно взаимодействие с управлението на училището и с учителите. В такъв модел ти си на позиция изчакване. Сега, това е така, защото много колеги психолози са обучени в психодрама и в терапевтични курсове, психотерапевтични, които бяха доста по-активни.
да обучават. Да, 90-те години се скъсали да обучават, даже и до сега. Тези хора са обучени, те вече един човек, който е обучен само в това и в нищо друго, той вече възприема този консултативния стил, който е направо терапевтичен и не е за училище. Значи едно е консултативен, друго е терапевтичен. И наистина за тях тая комуникация с учителите и създаване на връзки с тях и диалог с тях не им се струва. Даже едва ли не, и те и на системно ниво не считат за нужно да работят, което наистина не е добрия модел.